Приятели, здравейте на всички! Включвам се с едно много кратко видео, в което искам да ви кажа, че до 20 юни, събота, онлайн курса ми Арт Академия ще е на специална промоционална цена. Сега за тези, които не знаят за този курс, значи преди време реших да споделя знанията си с всеки, който иска да се занимава с рисуване, и направих един видеокурс, в който споделям абсолютно всичко, което аз правя, като се почне от избор на четки, материали, платна, проект за картина. След това има основния модул, в който рисувам картините, над 10 картини рисувам, от до, говоря, обяснявам през цялото време, общо над 40 часа видеообучения. След това обяснявам нали, как да се представят тези картини, как да се снимат, как да се достигне до аудиторията по правилен начин и естествено да се пласират в крайна сметка. Не само, понеже този момент е много труден на повечето колеги, а именно продажбата на техните произведения на изкуството. Който му е интересно да цъкне в описанието, най-вероятно в първия коментар по-скоро на видеото, където ще има линк, връзка към видео, което обяснява курса, нали, който иска може да се го закупи. Сега, понеже на някои хора не им трябва целият курс, примерно рисуват, да речем, акварели, аз работя с масло, не им трябва тая част от Арт Академията, нали, така се казва курса, съм разделил, направил съм възможност да могат да се купят отделните модули от курса. Те са в онлайн магазина ми, в официалния ми сайт. Ще оставя връзка и там, нали, който иска да, примерно, да се вземе само последната част, където е продажбата на картините, друг може да се вземе пък първата, нали, как да се прави проекти, по които да работи, нали, какви материали да използва. Основното, което искам да кажа е, че има код за отстъпка на отделните модули. То е ART на латиница -20, който иска пак до 20 юни може да си купи някои от отделните модули, използвайки този код за допълнителна отстъпка. Това е накратко. Ако има някакви въпроси към мене, може да ми пишете, може да ми, нали, в месенджер, в Viber, може да ми се обадите по телефона и така нататък. За безплатни, понеже част от материалите, които са в Арт Академията, съм ги споделил безплатно в YouTube, има и група във Facebook, където също е насочена специално за, казва се, уроци по рисуване с Дамян Петров. Там може да се запишете в групата, да се абонирате за YouTube канала, да гледате видеа, за да добиете представа реално какво представляват обученията. И друго, което щях да забравя да кажа, значи за тези отделни модули, които са в онлайн магазина ми, като се цъкне на самата картинка, се отваря страницата на продукта, където пише точно какви видеа се съдържат и с каква продължителност е всяко едно от тези видеа. Това е накратко. Благодаря на всички, които подкрепят изкуството ми, харесват, коментират, споделят, и бъдете здрави! Чао, чао от мен!